Кръста, хора от Северняшката фолклорна област. Размер 2 четвърти, един такт броим, раз и, два и. Състои се от 16 такта. Кръстоска отзад в дясно, прескок на десен крак и спусък с ляв. Раз и, два и. Втори такт като първи, но огледално, тръгваме наляво. Два и, два и. Трети и четвърти такт са като първи и втори. Дясно, десен спусък, ляво, ляв спусък. Три кръстоски в дясно, отзад, отпред, отзад и три пъти прескок спусък. Отзад, отпред, отзад, десен спусък, ляв спусък, десен спусък. Кръстоска отзад вляво и отново прескок спусък. Отзад, ляв спусък. Да свържем първите 8 такта. И. Раз и, два и, два и, два и, три и, два и, четири и, два и, пет и, два и, шест и, два и, седем и, два и, осем и, два и. Два пъти прескок-подскок, два прескока и още веднъж прескок-подскок. Напред, назад, напред-назад, напред. Два пъти прескок-подскок и четири прескока на място. Назад, напред, на място, на място. Две плитки и четири прескока на място. Дясно, ляво, на място, на място. Прескок на ляв крак, като спускаме десния напред опънат в лост, след това назад и пак напред, като преминава в затворена свивка. Напред, назад, напред. И два пъти набиване с десен крак на място. Десен, десен. Да свържем вторите 8 такта. И. Раз и, два и, два и, два и, три и, два и, четири и, два и, пет и, два и, шест и, два и, седем и, два и, осем и, два и. Цялото хоро. И. Раз и, два и, два и, два и, три и, два и, четири и, два и, пет и, два и, шест и, два и, седем и, два и, осем и, два и, раз и, два и, два и, два и, три и, два и, четири и, два и, пет и, два и, шест и, два и, седем и, два и, осем и, два и.